Здравей, Петя! Много се радвам, че има възможност в края на проекта да се срещнем и да обсъдим резултатите. Бих искала да те попитам каква е разликата между проекти и инкубатор като Върнови перспективи и други проекти, които се занимават с създаването на един конкретен продукт. Здравей, Гери! Благодаря за този отличен въпрос. Мисля, че в края на този втори проект на Интеркултурен консулт, посветен на инкубаторите, можем да определим точно каква е разликата. И тя е, че организациите в тези проекти не създават конкретен продукт или услуга от начало до край, а подобряват начина, по който те биха подходили в ситуация, в която имат повече възможност да подобрят начина си на работа. Конкретно това означава, че в началото на проекта те дефинират своя проблем, независимо дали се отнася за представление, да кажем, или за създаване на някакъв дизайнерски продукт, или за конкретна дейност, която специално подобрява връзката им с публиката, както беше в този втори инкубатор. Те имат възможност да работят заедно с експерти, с ментори, да погледнат към данните, които им сочат каква е активността на тяхната публика, дали има интерес точно от конкретна целева публика, която за тях е най-ключова. И оглеждайки се от възможностите, които имат, да решат кой път биха тествали. Поради тази причина ние казваме, че в проектните инкубатори се решава едно пилотно решение, което след това може да бъде оценено. И въздействието му, ако е положително, за щастие в нашия случай в двата проекта имаме положителен резултат, но ако е положително, те продължават да усъвършенстват това решение и по този начин подобряват като цяло не само имиджа на организацията, не просто един единичен случай, а цялата дейност на организацията в дадено поле. За разлика от тези проекти, другите проектно субсидирани дейности целят да реализират, да кажем по-скоро, творческата задача на една културна организация, ново културно съдържание или нова услуга, която обаче не се оценява спрямо общата визия и общата дейност на организацията. Тоест, тя може би би била много успешна, но решението не се оценява от екипа и по този начин няма и възможност то да бъде отработено втори и трети път. Би ли разказала малко повече за това, по какъв начин подобни проекти се отразяват на тези организации? Мисля, че е добре да говорим с примери. В този конкретен случай, това, което можем да кажем, е, че всяка една от организациите извървява своя личен път и намери решение, което може да се окаже дългосрочно. Да кажем, в един от случаите те наеха експерт, който да подкрепи екипа. Това е едно много голямо решение, което обикновено малките културни организации не биха взели просто ей така, а в случая те знаят, че това дава резултат. Благодаря ти много за този разговор. И аз благодаря.